Здравейте, YouTube! Аз съм ShadowXTV и днеска играем Minecraft. С един мой приятел решихме да си направим къща. Това е ванката, няма се жди. И сега трябва да съберем доста камък, за да я построим. След малко ще ви я покажа. Само събера камък, че ми трябва. Че с камък ми трябва. О, аз събрал съм доста. И ето я. Само да се върна. Ето това ни е къщата. И сега ще я правим. Почти я направихме, само остана покрива и стаите там да я направим. Много късно вече пуснах клипа, ама бях забрал. И сега да се пусна. Ой, че съм крив. Много крив. Така. Този зелен не свършва на майка ни. Не знам. Какво направих тук? Ванка не идва и да ме гледаш какви глупости правя. Ай, стига, не мога да сложа. Добре. Дали докато го направиш ще ми се стуши кирката. Шапката спи. По принцип, този сервер е на приятелят ми. Няма се жди. И в момента той ме помоли да го рекламирам. Защото е нов сервер и има да се стои доста. Ай, чупи се, бе. Дай ти ще ми е по-лесно. Така. Готово. Опа. Тук го бъркаме. Не. Банко, имаш ли някаква кирка, бе? Има една дървена. Става. Така. Ти си го почна тук. Ето ме. Аз тръгнах аз да ходя при тебе. Айде. Аз толкова скъфи съм бил, бе. 20 пъти вече го сбърках. Между другото, Ванка, аз нямам и още един клип да качам на Minecraft, бе. Май, като го правихме още, имах някакъв клип. Май сега не говоря. Да.
Стига бе. Дами и господа, не знам колко време ще отнеме, сигурно малко часове. Добре. Докато стане. Да, ще отнеме доста време. Иха. Имам 85 фарм в 12-та, брат. Аз имам лаганка от 12-та. Не, нямам да. Този доджи. И си го бе на нас. Аз сега бях с него в джунглата, засадва малко. Рада, можеш ли да изрязваш? Какво да изязвам? Гласове. Не. Ако искаш аз да ти го пратя, пък ти да го направиш там. Защото... Аз знам как също. Преди го правих, ама... Тази стига Movie Maker пък. Чакай, ще го прехвърля на лаптопа. Оттам мога. Защото там имам OBS-а. От тук само ще го снимам и готово. Шоко успех влезне. Този брат, къде го кафе го слез? Вижда, че сме трети ганква, вау. Добре. Аз не ти отмах на руш. Не му хилфвате от тия ретарда. Ти си е загубил. Диван ли правиш, бе, Ванка? Диван ли правиш? Играеш от тема на друг. Така. Ти срещу Фис. По-добре. Не, той е 10 левел. Знаеш колко му така. Просто тук не ми е ганфал, играе срещу Насус. Един път му... Тук колко пъти вече сбърках. Аха, брат. Късва ми само фарма, брат. На Клайн Пик бяха по-добре, аз като играх. Наистина просто... Ако ви пречим да ви затворим и, Не им пречи. и ние да си направим дискусия. Ако искаш за друг път ти си направи това дискусия. Искаш ли, Ванка? Както кажеш. Питам тебе, защото и не ме мисля тая. Малето с колко е зле. Колко стъпалца трябва? Аз си го напълта, няма смисъл. Ванка, отивам пак за камък, защото нямам. Радо, ти с на Тима скинали се? Да, И на изтеревянска Тима? да бе. Получи фарма ти со. А. Со. Ванка, една овца ни идва на гости. То и аз му получи фармите, той е супер слабия. С 5 фарма по-малко от тебе.
Жоп. Аре бе, източи някой. Той нас да са на фидне хубаво с тапища, да видим после този шапто, който ще са кеф. Ние не можем да видим. Да бе. Шалкото и аз стои в самата игра. Аз на този сега ще му стява той път за газа. Да му взимам експито. Аре стигни бе. И брат, зелена ще ме убие. Ах ти мутския чемпион. Умре, бе. Не ми заболя ръката, просто го следвам постоянно, брат. Ама нямаше ли стоя до него? Ванка, Там, две инкоптера. имаш ли камък от тебе, бе? Някакъв. Желязото изпече ли се? Кое? Желязото. Да. Сигурно. Да. Хубаво. Това ти на бот. Не знам. Нещо съм наближа. Мале, този вярно оръжие, че взимам фарма. Взимай. Става ли да ги удрям в началото, смисъл, като са на фул кръв? Окей. Добре, но добре още. Цяла година да мре. Правят десетилетия, всичко там добре. Така. То ще са про. О, може да Така. умреш. Така. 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 Ама ще са про, Така. така че ще за тебе, рековай. Значи ти играем 3 гласа, 5 гласа. И так съм. Няма ли? Така. Мразам да играя с ретард. Ти го идва само за кила. За нищо друго. Биве го стрелка да убие Варда, мисли си, че ще се самоубие. О, Ванка. Доста яко си го направил. Дай ми айрон, кирка ми трябва заради редстоуна. Не видях. Но интересно, ако ще ли дават много. Какво ти да дадеш нищо? Спъните го, браво, е. Последната секунда нарочно аз гледах това времето. О, аз взех кил. Това ти път. Йом, йом, йом. Ти не В този сервер между другото има Warp Event, Warp Survival, то в Warp PvP, Тата пълна кръвко. Warp PvP решетка и честно казвам доста варфове. Даже и она ще прави за ранг листа. 47 фарма, той само ти правиш цялата игра. Книга. Шапто.
Ванка, открих диамант. Ама. Ако ни даха на този. Ванка, защо не мога да купая диаманти? Трябва ти желязна кирка. Еми аз съм с желязна кирка. Пише LOL, you are good at mining, you have a light about 37 минути, за да щупиш този блок. Тъп блок, какъв беше? Аз е? Да. Че добре го измисли този. Так на кинче. Много го чупя. На тафа. На кинче. Имам, дай кирката. Добре. Прожекции. Ралатко е, ако снова ще избяга този. На мен ми Колко дава. ти като дефинитивно? На мене ми дай, защото, сигурно може би защото съм го изкопал всичко това. Ай се рендър, че май трябва там. Аз там сред ама. Още една минута. Гледам спиката на 2 хита го хвалвам. Утре ще имаме евент от колко каза Ванка? От 9 часа, нали? 9:30. 9:30, който И... иска да получи безплатни неща, да дойде. И книга с ранг. Да, и книга с ранг. На модератор. Се. Я братко, виж те. Копон, че. Випа има Fly, KitGot и всички други китове. KitGot е това, ето показвам ви го. Доста е хубав. Да. Не го прави този фъс. Ой, не. Ми дава 0 е. Я се отиша. И човек. Аз нямам смисъл да го правя. Почвам ли от всякъде отивам. Не, човек, дай. Цъкам там. Какво цъкам да брат? Свик поне не ги физва и... За какво да не ги филм, какъв е смисъл иначе? Не го знам, както ми е квадро. И как ще направиш срещу тия финатите? Ми даха на кацамет. Аз влизам, мога да го бия, но в една бяло. Ако това беше мъж, Хина е финат, Кейтина е финат, до една са самостатна. Знаех също едно. И Хина си каза правилно. Може да се спечели. Бейте ги, вижте. О, аз взех кил, бахти бог. То се навира в мен, ще кажеш, съм жена. Да, я съм махам, няма смисъл. Не, стой такова, двама А, са. да, бе. Да, да, да. Покажем ме. Можем да ги убием, стой такова. Брат, само двама са. Виж колко стакове има на Аса и виж колко килове и стакове има на Хина. Джунгата беше някъде към 10 минути, не знам кой е прав. На топа не го бях, защото според много време нямам да го пущаха и край. Влез в на Хинзала, На то станаха ма не могат. Те ма стънват и той нали чака да вляза някакси. Накрая се отказва, когато му мора. не можам да направя плащилка. И отиде да умре, вау! Много яка майка. Овай, за малко да вляза. Без да искаш да. Искам този да ме пуша. Май ще цъкам ревандър внутри. Ай, аз ревандър вис. Тя щупеното геройче. Да, той ще чукам. Да, брат. Изяди. Ясул може, ще видя.
някакво такова. Тъпо. Щупа нещо, кажа, щупа. Аз ставах хилстори. И сега много си дадат, много. Ти ни бутари. Защо не? Защо не? Защо да не дадем за какво да дадем сарендър? То сарендъра става супер трудно. И АПС реално може да цъкам другата игра, ще видя нещо такова тъпо. Пред ланшоти. Също не може да уби китно, брат. Ай, аз трябва да ставам. Чао, чао. Ей, Ванка, ще да те питам. Има една игра Rocket Eagle. Тя купува ли се? Защото е онлайн и може всички да играем заедно. Ако не се купува, ще видя колко е голяма и ще ви кажа. Чухте? Нямам колко ще. Не знам, ти имаш доста Чакай, сега ще кажа. място. Тя едва е голяма, по принцип е малка, ама да знам. Сигурно ще има 56 гигабайта. Според мен. Сега ще кажа. Ванка, почти направих покрива, да знаеш. Аз какво го направих вече напълно? Какво? Какво го направих? Има влезти в съркото. Не. Още ли не си събрал да би? Не ми да кажем, че имах мишак, който за първи път пипа героя. Колко си събрал, Емон? Колко си събрал? 4696. Ванка, направих покрива, ако искаш ела да го видиш. 8 гигабайта имам в тела. Кой ще кажеш? Слимпик, yes! Yes! Добре е покрива. Да, обаче и тук също трябва да сложиш. Да, знам, само да ще вляза вътре и ти ще го слагам. Това ще ти хареса. Мега яко. Добре. Сега... После трябва да си избере. Ела да си избереш тази всъщност сега. Добре, само да сложа това. Ставай. Омага. Омага. Слушай ми да, камък. Вау. Хубаво, ай идвам. После ще продължа да слагам там покрива. Това е хубаво. О, супер. Обаче защо е тук толкова съм натрупан на едно място? Защото трябваше да има камина. Ето виж как хладилника, цъкаш копчето и ти хвърли храна. Ама сега няма нищо. Ей, ела. Какво? Ела горе. М, Коя? Тази или тази? И двете имат такова малко. Така малко. Ем, Тази. Ето е тук. Аз отивам да правя къщата. И аз къщата я покрива. Е, тук не знам. Какво ще трябва да се... Да знаеш, след малко трябва да спирам кипа, защото стана цял гигабайт вече. Добре. Опа. Случайно да имаш камък? Не. Си аз намерих. Ей, те ще ги щупя. Ще сложа кварци колони в пола. Да сложа и някъде тук свеж, защото нищо не се вижда. И няма нужда. Тук да свети горе. Това няма да го ползва. Да. Чакай.
Ванка, ела да видим дали ще ти хареса така. И мога още малко да го направя всъщност. Да. Ако сложа, да. Да. Трябва ми още малко камък и ще го направя. Че? Ама не, виж, и тук също трябва да... Да, де, точно. Затова не се сетих, ама ми трябва камък. Отивам в мината. Не, китката. Някъде към 20 ще ми трябва камък, честно казвам. Няма да ми трябва кой знае колко много. Телевизор, така... Не, добре, аз се качвам в кола, за да мога да става да се... Бях ти камъка. Пак не ми стигна. Да, изкопая много. Стака ще ми трябва, да. Тук почвам. Честно казвам, в този сервер виповете имат най-много привилегии, защото са им дали това. Право. Толкова ще ми стигне. Хубаво. Между другото, да направим рез. Как направи реса, Банка? Аз ще направя си. Банка! Ако трябва спрей, лично това. Сега ще го спирам. Правя покрива и го спирам. Банка, ела да кажеш на зрителите дали така е добре. О! Бах ти кончето. Това е яко конче. Видим Банка какво прави. Ще го посетим на гости. Какво правиш, Банка? Ела да видиш покрива. Как е сега? Як? Тук няма нужда да слагам стъпалца, нали? Значи съм готов с това. Останалото ще го прибера. Добре, добре. Ще си направя съндък от стаята. Чакай. Имаме достатъчно... Да, тази си изобретя.
Бах якия. Супер си го направил. Ма за... Кимчето много ме кефи. Как си го направил? Такива кимчета винаги съм ги харесвал. Аз пак забравих да си ги постоя. Драги зрители, това ще е клипа. Скоро може пак да се видим. И чао!